ползата от историята. Да се познават случилите се по-рано в този свят неща и делата на уния, които са живели на земята, е не само полезно, но и твърде потребно, любомъдри читателю. Ако навикнеш да прочиташ често тия неща, ще се обогатиш с разум, не ще бъдеш много неизкусен и ще отговаряш на малките деца и простите хора, когато при случаите запитат за станалите по-рано в света деяния от църковната и гражданската история. И не по-малко ще се срамуваш, когато нищо не можеш да отговориш за тях. Отде ще можеш да добиеш тия знания, ако не от ония, които писаха историята на този свят? И които при все, че не са живели дълго време, защото никому не се дарява дълъг живот, за дълго време оставиха писания за тия неща. Сами от себе си да се научим не можем, защото кратки са дните на нашия живот на земята. Затова с четене на старите летописи и с чуждото умение трябва да попълним недостатъчностите на нашите години за обогатяване на разума. Искаш ли да седиш у дома си и да узнаеш без много трудно и опасно пътуване миналото на всички царства на този свят и ставащите сега събития в тях и да употребиш тия знания за умна наслада и полза за себе си и за другите, чети историята. Искаш ли да видиш като на театър играта на този свят, промяната и гибелта на големи царства и царе и непостоянството на тяхното благополучие, как господстващи и гордеещи се между народите племена, силни и непобедими в битките, славни и почитани от всички, внезапно отслабваха, смиряваха се, упадаха, загиваха, изчезваха. Чети историята и като познаеш от нея суетата на този свят, научи се да го презираш. Историята дава разум не само на всеки човек, за да управлява себе си или своя дом, но и на големите владетели за добро властване. Как могат да държат дадените им от Бога поданици в страх Божий, в послушание, тишина, правда и благочестие? Как да укротяват и изкореняват бунтовниците? Как да се опълчват против външните врагове във войните, да ги победят и да сключат мир? Виж колко голяма е ползата от историята. Накратко това е заявил Василий, източният кесар, на своя син Лъв Премъдри. Съветвайки го, каза: не преставай, рече, да четеш историята на древните, защото там без труд ще намериш онова, за което други много са се трудили. От тях ще узнаеш добродетелите на добрите и законопрестъпленията на злите. Ще познаеш превратностите на човешкия живот и обратите на благополучието в него и непостоянството в този свят, и как и велики държави клонят към падение. Ще размислиш и ще видиш наказанието на злите и наградата на добрите. От тях се пази. Дивни са присъдите на Бога. Неизследима е бездната на Неговите съвети за управлението на този свят и за промисъла, с който управлява царствата на този свят. Раздава ги, променя, пренася и когото иска погубва и пак възстановява. Понякога ни се струва, като че не се грижи за нас, като че ни е пренебрегнал с безкрайна забрава. Но не е така. Може в летописите и историята на евреите да се узнае как много пъти ги предаваше в плен и запустение, и пак ги събираше и закрепваше в тяхното царство, както и сега се вижда от упадъка на източното гръцко и българско царство. И струва ни се, че неокончателно бе отхвърлено и забравено от Бога. Но кой ще постигне ума Господен, или кой ще последва Неговите съвети, за да възстанови пак и събере разпръснатите и изцери съкрушените? Това знае само Бог със своите свети присъди.